И здравейте хора, днес ще ви кажа как да инсталирате мод в Евротрук. Влизате в Google и пишете Евротрук Simulator 2, Евротрук пишете и после мод. Изтеглите, например, Porsche. Фокусирай. Добре, Porsche. И сега ето така го оставяте. Отивате на Documents и цъкате върху Евротрук. После на мод и после ето тук вкарвате това Porsche. И влизате в Евротрук. Секунда да зареди. Аз съм от една по-нова версия. На български. И тук модификации цъкате. И ето го Porsche-то. Цъкате два пъти върху него и после потвърди. После продължи играта. Влизате си. И после тук отивате на дилъри на камиони. Но на мен по някой път не ми става. И тук трябва да има три бутона. Ето тук още един. Цъкате и после трябва да имате пари, за да можете да си позволите колата, нали? И това беше от мен, чао. Надявам се да съм ви помогнал.